every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire. Ме гледате, аз съм Shadow Gamer BG и тук с един приятел, сега ще изиграем един friendly battle. Чакай само си вира дали съм с моя дек, да. Нещо ми лагва, нещо не иска да ми зареди. Ако ти е заредило, стой, не почва, че не ми зареди за нещо. Но в това е на Мартин това. И чакай, бъгна ми ще нета. Нета ли се бъгна? На мен не ми зареди още. Чакай да не се би, на мен не ми е заредило, 82% ми стои. И чакай, аз не се бием, в момента ми бъгна нета. А, Добре, 87. 100! готово? Мога да тъкувам. Готово ли? Да. Добре. Ама, да, знаеш това е на Мартин дека. Добре. Честно казвам, изобщо не ми пука, че ще ме биеш. Дали? Да. Дали? Да. Дали? Да. Това няма смисъл. Те хора виждате, че ми ще жена. Път много ми се бъдна, чакай. Аз тук ръшвам по един начин. Престъпата ти пека. Вената, знаеш, левна от мача, речуина от мача. Знаеш ли вената как използва пеката? Как? Слага буквално пред моста. Инферно Тауър може да ми послужиш. Да бе, той за пеката е добър. Стига да не ти пусна нещо като скелетен армия или миньон хорд. Да, нещо къде е много. Повече, да. Защото това, преди знаеш, че какво е правил Инферно Тауъра? Да, разделя още на 3 гласа. Да, като в Clash of Clans. Clash Royale. Сега, какво гледаш да скача? Да скача. Да скача. Бива Тауъра. Жертва се. Жут бор. И! Това е победа! Име ти си седма арена, какво да правя? Карай. Да ми седма. Ало? Чакай, да. Знаеш, аз ще пусна, сега ще искаш само с постройки, билдинги. Добре. Отивам на трети дек. Или скелетън дек, кое от двете? Не, скелетън дек, ти имаш гардове, не ми трябва скелетън дек. Хе-хе. Постройки само. Така. Ексбол. Имаме ли право? Ще да питам, имаме ли право на ексбол тъкмо? Значи. Мортър. Имаме ли право на една спелка? Една рейдж. Аз ще използвам. Не знам за тебе. Рейдж заради елексир колектора ще го използвам. Ето е елексир колектора билдинг. Да, ама като пуснеш рейдж е по-добре. Ама въга не може да намеря елексир... той е в дека. Но не мога да се намеря елексир колектора. Той е в дека. Хора, знам, че правя някакви тъпи билдинги. Не знае. Както и живота. Това ми трябва да такова малко. Вената е много зле. На 6-та арена използва ексбол. Ексбола аз не го използвах никога. Само един път го използвах. Така като го слагаш клипа с едно мрез вената, такова. Всички ще те антилайкват. Чекай, бе, не съм още готов, бе. Чекай. И не го обиждам, просто знам, че той не гледа клипа, ама някой от феновете му, ако види клипа, да му обясни пека до кралската кула, му кажете и... Защото на мен... Аз му написах коментар. Как да използва пеката. По същия начин, който аз ли казах? Не, се използва... Казах му за пека, зад нея Wizard, Witch... Да, аз имам предвид смисъл. Аз говоря същото, само дето го казвам по по-различен начин, имам предвид. Чакай сега да ти го обясна. Айде. Дай, чакай, аз пускам френдли. Не искам, аз че много ме дразни 6-та арена. Аз не съм на 6-та арена, не се спуснах на друга арена. Ма чакай, че пак не ми зарежда бързо.
Пека Playhouse. Зареди ми. Това ми е любимата арена. Изглежда много яко. Те се жертват за отбора. Не умреха. Нещастни. Това ще е бавна игра. Те са нещастни. Да. Давайте! Къде ти го става? А? Говоря нататък. Това е фаталната битка Мортър срещу Ексбол. Вие Ексбол побеждава. Гнусен Ексбол. Нападай! Това бе! Ексбол. Дай. Жертвайте се! Погнеш колата, бе. Да, сега погледнах тук що. Защо мисля, че това ще е бавно и мъчително? Бавно и мъчително за теб. Що? Няма как да ти Погледни какво ставаше с другата ти кола. Знам. Форнеса направо ги един експол. Само да не нападем войничите ти. И... Стига, бе. Аз ще се защитавам, не ми пречи. И последен... Не. Лоши... Помни, ти не си взел нито една кола. Помни колко ти взех аз. Ало? Ало? Средоточил съм се. Давайте. Добре, бате, помни колко мазан трепе Мортър. Чакай, лагна ми нета. Пак. Добре, върнаме се. Ало? Ало, лефна. Знам. И реджойна пак. Знам. Ох, как ми лагва вътре. Такива ми нет. Не. Англия. Не е честно. Лагна ми нет. Дай. Лош! Не! Защо? Не е честно, лагна ми нет. Аре отново. На мене ми лагна също. Аре отново. Аре с нещо друго скелет. Не скелета. Аре някакъв дек друг да измислиме. Възможно най-ефтин. Възможно най-скъп. Това ще е малко досадно, възможно най-скъп. Но фаре отново. Искам ревенж. Реванш, бе. Хайде. Ама пак пускам на пек. Казвам го на английски, бе.
А? Айде, дай. Те сме в плейхаус, нали? Така си знаех. Аз съм 9 левел. Аз ще те. Нещо проблем. Просто се радвам, че съм по-малък левел от тебе. Не. Лош ексбул. И мортъра удря. Бъм. Ти сериозно ли? Не, на ръба точно. А кога че отиш на училище, бе? Не знам. Значи, обадваш ли се? Ходиш на училище. Едно Fire Spirit-че. Мрази мортър, не ми ще пъз да инчиш. Погледни едно скелетонче, бата, че се за малко да ти живи. Елате на тук, беберини. Беберини. Ферно тавъра няма да ти послужи много. Трябва да спрем бърберините с бърберини. Да. Един. Започвам да си вграждам кулата. Ангел, това е насещието. От коли. Айде. Сериозно? Да. Еликсир колектора не трябва ли да се защитава, не да го слагаш все едно е защита? Давай! И това е. Дали... Не. И един барберин не успява! Равни. Гол за бърз. Какво бе това, бе? Айде сега... не скелетен дек, някакъв дек. Спел дек. Добре. Кой левел ти е зап? 7. Но това няма значение, тъй като... И му е 7. Пойза на кой ти е? Първи. Втори. Това няма значение, тъй като... Стрелите кои са ти? Кой? Стрелите. Така че ви. Мислите са 7. Добре, хора, до тук ще приключим скрипа, ще има и втора част. За харесате, абонирайте и бай-бай. Models popping bottles.